И здравейте хора, аз съм Пламен Манчев и днес ще ви покажа как да си това ще тегля тумбулата. Днес ще има нов победител за фри интро. Giveaway за фри интро. Интрото ще го правя сега или Данката геймера или MixDG. Сега трябва само да отида в другият сайт, който ще върна като отида в сайт, защото трябва да проверя първо как беше сайта. Но чакам, май се сещам. YouTube хора, не знам. Ето го, Random Picker. Май това беше чакайте. Да, ето го. Чакайте само да копираме линкът. Копиране. Поставяне. Load comments. Ето го. И сега да видим кой е победителят. Да натиснем Random Pick Winner. Сега да видим 3, 2, 1 и да видим кой е победителят от томболата. Изчакваме да зареди. Аре бе. Чакаме. Да. Данката геймера побеждава. Skype, Master. Да. На този Skype ще пише, има 2 харесвания. Данката геймера има 2 харесвания. Един коментар. И да, Данката геймер ще ти пише по Skype. Интрото ще го направя сега. И ще го правя след като ти пиша. Така, надявам се да ви е харесал клипа. Ако искате още томболи, не забравяйте да се абонирате. Следващата томбола, ако има шанс, много малък шанс да е на премиум аккаунт в Minecraft, но това е хипер малък шанс, който може да не са такова. Но ако искате, сега имам тегли го на 70 абоната, сега имам такова 62 абоната, тегли го на 70 абоната и ще се видим по-скоро. До скоро. Да. Ще се видим.